Какво ще хора, съм Терминатора БГ. Днеска ще играя Майнкрафт. И... ще го жезна, бе. Така. Как помните минали епизод, ако помните де, ви казах, че ще правя там горе на покрива, на тавана, на тавана ще правя това. Тук машички, алба. Това чудеше дали да омахна. Това трябва да омахна. Да. Това ще ми послужи за нещо друго. Верно, още не ще направим, но ще направим. Чайте да се увлека звука. Enchanting table ми. Отивам да направя оградки. Май аз имам един стак. Нещо. Май имам един стак нещо. Един стак едно. Да, ето я ще ми трябват. Едно хубаво нещо. За фонтанче. Опа. My God. My friend. Oh my God. Къде? А, точно. Тук. Добре. Фонтана. Така. Не. Малко по-голям. Ще купчета да видим как ще изглежда. Вау. Един момент. Така върнах се хора. Но фонтана... не знам как да го направя. Така. Вау. Един момент. Така хора, върнах се. Един момент, върнах се. Толкова. Това няма да са тук тия стълби. Тия стълби ще бъдат ей тук. Помага. Както и да бъде. О, фонтан няма да има тъпо. Вижи, че е по-голям някъде. Сетих се хора. Няма да има фонтан, спокойно. Сетих се как да направим.
Ще има тук ще уби и тук ще уби. Много яко. 2, 3, 4. Така. Ама само, че има едно, че това няма да бъде там. What? О, майко. Тук трябваше тако да сложим. Я съм един. Някакво да нямам да им трябва. Я съм един. Значи ще има само ето. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. Опа. 1, 2, 3, 4. Но яко става. Опа, аз пък не мога да се кача. Но яко става инце. Добре, това ще бъде и тук. Трябва да го щупим. Тук да стига се щупи. Така. Тук по един торт. Така. Дърво имам ли? Опа. Дърво имам ли? Опа. Имам. Ще така. Така да направим един workbench. Да, workbench имаме. Така. Тук един фенскейт. Два фенскейта. Така. Два фенскейта. И много яка. Торчове. Добре, имам дърво. Имаш още дърво да взема. Защо? Защо на тук главата? Вот това. Вау. И то скоро се прави. Опа. Добре, да си имаме дърво. Да легнем да спим. Доста интересен епизод. Опа. Минута трябва да я преместя. Само се бъркам. Така.
Посилвам на себе си. Така. Така. Сега ще дали да ни направи така, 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 яко. Добре. Така една ножичка. Добре. Добре. Така, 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 така. Защо те пише какво ще стане с мен и с теб? Но, така стана. Тези. Ну и така. Аз ще им кажа какво друго. Три. Едно. Две. Три. Така. Не може да заминеш без да се загубите. Или пък получавате така. Не разбирай. Аз пък ако имам вълна, да направя две масички. Или пък... овчак. Мога. Вълната на вълна. Трябва да я вълна. 6 вълна имам. Добре. Май ще ми стигна. Да направим вълна масичка. Трябваше брат да държем. Така, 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 така. Не така, не така. Трябва да ме разбереш. Бях самотна. Майка пътуваше и се грижи сама за Кейти. Тя изглеждаше нещастна. Чувствах се като ужасна майка. Имах нужда да говоря с някой, който да е. Омага. И той се Още доволна. Пък не. Не, както съм го направил. Одеве. Така и така. Една хубава масичка. Добре. Тук да сложим два лорбенца по средата. О, масата лорбенца е. И ако на много маши претоварим, няма да е тук маша. Няма тук да има лорбенца. Така. И още една печка да пием.
още. Добре, още. И ще превършваме епизода. Еша. Това е 11 епизод. Да не забравим да кажем епизодите. Така, посетим. Добре. Тук така. Така. Добре. Коментирайте, оценявайте и чао. Надявам се да ви е харесал епизода. Коментирайте, оценявайте, чао. И до другия. Чайте. Така по един торч. Добре, надявам се да ви е харесал този епизод. Коментирайте, оценявайте и чао. До другия следващ